бяло, претърпял си страдости вечение. 10 февруари Светата православна църква възпоменава паметта на свети свещеномъченик Харалампи. Той е живял някъде в втората половина на 3 век след Рождество Христово и е бил епископ на град Магнезий някъде в Мала Азия. Тогава все още християнството не е официална религия, а е била преследвана. Радвай се ти да спасиш чистата душа, си прославил името Божие. Живот вечен наследява, земните плодове поросява. Свети свещеномъчениче. Когато е бил в тъмница, благочестиви християни са му носили мед, с който той си е мажал раните и се изцерявал с Божията сила. Затова и хората се предприели медът на този ден да се благославя със специална молитва и след специално молитвено последование в чест на свети Харалампи. Благославя донесения пчелен мед и чрез него благославя трудът на хората, които се занимават с пчеларство. Молим се Бог да запази пчеличките да са живи и здрави. Кирила Максима и Драпета, заедно учите с Едър Български хатилок. Нищо, така да се случи.